Академичният танцов театър на Варненския свободен университет и Капанският ансамбъл от Разград канят на концерта спектакъл «Земя от ритми» на 9 юни от 19 часа в фестивалния конгресен център. Гост в студиото, хореографът Ивайло Иванов. Здравейте отново, сте наш гост и добре дошъл. Здравейте. Радвам се, че все хубави поводи се срещаме с вас. В времето след пандемия това е прекрасно, че имаме толкова много поводи за среща. И спектакълът «Земя от ритми» е един от тези хубави поводи, които всъщност подготовката вече върви от повече от половин година. Подготвяме премиерата за варненска публика утре на 9 в зала фестивал, в фестивалния център в зала 1 от 19 часа. В Разград премиерата беше на 10 май. Залата беше препълнена. Ще се радваме утре да посрещнем нашите гости с същата препълнена зала. Това, което показва спектакъла, е красотата, багрите на ритмите, всичко, което се съчетава в капанския фолклор и в същото време нашия местния варненски фолклор, тъй като танците, които танцуваме в Академичния танцов театър, репертуара основни на Академичния танцов театър, са танци от района. Тук специфични, те са на професор Петър Ангелов, който основал специалността хореография. И ние продължаваме неговата мисия да поддържаме местния фолклор тук на, във Варна. И съчетанието в този спектакъл е така много интересно, защото капанският фолклор е специфичен. Нашия фолклор тук, варненски, е много специфичен и това преплитане заедно допълва и много обогатява работата на студентите, което е и нашата мисия всъщност е да се докосва до професионалисти, които танцуват и да съчетават едновременно обучението с практиката, което е много важно за нас и те да бъдат подготвени добри специалисти. И така, спектакълът е интересен, с много богата ритмика, затова се казва и «Земя от ритми». Откъде дойде идеята за колаборация със състава от Разград? Ами, отдавна искаме така да партнираме с професионални ансамбли, точно поради факта, че това обогатява нашите студенти с всяка среща с професионални ансамбли. Имаме още много проекти, които предстоят с други професионални ансамбли. Но това, което провокира тази среща е точно, че в отдавна капански ансамбъл не е гостувал на варненска сцена. И, и както и ние не сме гостували отдавна в Разград. И това съчетание на този спектакъл някак си дойде съвсем естествено. И още повече, че художественият продукт, който излиза като спектакъл, е на доста високо ниво, тъй като капански ансамбъл имат оркестър, хор, танцов състав и така става едно много приятно съчетание на сцената. Поне хората, които гледаха и отзивите, които имахме след представенето в Разград, бяха изключително така положителни. Небезизвестен е фактът, че страната ни слави с изключително много фолклорни области. Споменахте запазването на съхраняването на фолклорните традиции и в този смисъл как сътрудничеството и творческата взаимна работа с други фолклорни области ви помага да надграждате един вече продукт сценичен. Ами, всяко сътрудничество, всяка работа в екип обогатява. Дори нас, колегите, диригентите, хореографите, ръководителите на съставите, това обогатява, тъй като това е обмен на информация. Това е винаги работата в екип, особено когато говорим за такова разнообразие и различие в фолклорните, в фолклора, допълва и обогатява и студентите, и нас. Какво ще включва спектакъла, колко са участниците, какъв е изборът ви чисто тематично? Участниците включват, както казах,
доста неща от капанския фолклор и от нашия местния фолклор, като те съчетани се редуват, за да няма, за да е приятно и да има разнообразие в това, което ще гледа зрителя. И включва вокални изпълнения, включва инструментални изпълнения и, разбира се, съчетания между всичките три звена на, на професионалния ансамбъл. И това много... предполагам, че ще е много интересно за зрителите, тъй като капански ансамбъл, пак казвам, не са готовствали отдавна на варненска сцена. Със сигурност и датата за началото на лятото не е случайна, предполагам. Точно така, точно така. Датата не е случайна, така че да се надяваме, че това е едно стартиране на едно бъдещо партньорство с капански ансамбъл и ще може да обиколим цялата страна с този спектакъл. Вашите спектакли са истински празник за публиката, така че никой не се съмнява в това. Надяваме се и този път да успеем да зарадваме публиката и да имаме така... да се радваме на аплодисментите на публиката. Това, което коментирахме с госта в първата част на предаването, бихме могли да коментираме и с вас, а именно ролята в случая на фолклора и на вашата мисия да радвате публиката в трудни времена, като сегашните. Да, това, което той каза е, че всъщност ролята на артиста е да вади извън ежедневието публиката и да може да ги кара да се преживява това, което показват на сцената, и тази хоризонтала и тази вертикала да се върви по вертикалата, за да може публиката пък да постоянно да получава удоволствие от това, което вижда на сцената и да се абстрахира от външния свят. Това е работата на артиста. Всъщност, когато отидем на театър, на представление, на спектакъл, какъвто и род изкуство да се представя на сцената, да извади малко от ежедневието хората, които са дошли, да им достави удоволствие и да се насладят на това, което се представя на сцена. Утре от 19 часа, фестивален и конгресен център, да заповядайте с голямо удоволствие, ще ви посрещнем там. На един истински фолклорен празник. Да.